Добър вечер, сряда е, време за бизнес, време за пари. Кредитната агенция Moody's повиши кредитния рейтинг на страната ни с една стъпка, очаквано след взетия заем от 5 милиарда лева и заради добрите условия и ниските лихви, по които ги изтеглихме. Но има ли основание да се радваме? Общата нестабилност, която излъчваме, и протестите включително влязоха в полезрението и в отчета на кредитните агенции. Агенция Moody's посочва, цитирам, че дългосрочната ни перспектива е надградена и от положителна е станала стабилна. Но много ясно е посочено, че за да се приближим до отбора на първа категория, на отличниците с рейтинг А, трябва преди това да вложим и повече усилия за продължаващи реформи срещу корупцията и за съдебна независимост. Като агенцията отбелязва, че опасението и притесненията в тези области са довели до протести през последните месеци. От Moody's отбелязват, че стабилната перспектива лежи на основната линия следващото правителство след изборите през март до година да продължи курса на страната ни към еврозоната. Да припомним обаче, че и друга водеща агенция, Standard & Poor's, през пролетта само потвърди дългосрочния и краткосрочния ни рейтинг. Именно заради несигурността на пазарите в кризисна година. Положихме ние първите стъпки към еврозоната в една кризисна година. По-защитени ли ще са банките и финансовото ни състояние? Следва разговор с подуправителя на БНБ Калин Христов. Калин Христов е дългогодишен финансист и банкер. През 2013 година е финансов министър в служебния кабинет на Марин Райков. Кариерата му в БНБ започва през 1997 година в дирекция стратегически изследвания и прогнози, а от 2009 година е член на управителния съвет на БНБ и подуправител с ресор емисионно. България в банковия съюз, това означава ли, че от тук нататък банките не са по-сигурни и дори не може да говорим за фалити? Или е прекалено това? Не, по принцип идеята на Банковия съюз не е да премахне фалитите, аз вече съм го казал и в интервюта в печатни медии. По принцип надзора на природата му не е да премахва банковите фалитите, са част от природата на финансовата дейност. Идеята на надзора и на Банковия съюз частност е да намали вероятността това да се случва. Тази особеност, която има за нас и Хърватска, е, че ние влизаме в Банков съюз преди страната ни да е в еврозоната. Но това, че ни поставят на различен вид линии все едно или скорости, както дадохте примера с Хърватска, какво означава? Че имаме наистина нужда от повече контрол в аванс преди еврозоната? Не мисля. По-скоро, първо, дискусията и употребата на тази дефиниция скорости не е подходяща в този контекст. Исторически, това, което се промени в нашия подход е промяната на политиката на страните, които вече са в еврозоната, които казаха, че членство в ЕРМ предполага едновременно членство в Банковия съюз. Докато при другите страни това ставаше на етапа, когато се присъединиш към еврозоната, например случая с Литва. Промяната в тази политика е, че тя ще бъде прилагана от тук насетне за всички страни членки на Европейския съюз, които да се присъединят в еврозоната. Тоест, те го обясняват като промяна в общата политика. Така, че не е някаква сигурност, предполагам. Целта не е обяснена експлицитно, публично. Но чисто обществено хората би трябвало да се чувстват по-спокойни, нали? Особено след това, което се случи с КТБ. От финансова гледна точка нещата стоят по различен начин, но от обществена... Не мисля, че от гледна точка на стабилност на банковата система, присъединяването на единния надзорен механизъм, води до драстична промяна в качеството на надзора и в стабилността на банковата система. Значи, по принцип, нашето общество не се дискутира случая с КТБ, но от 97 за 23 години България е имала една системна банка, която е била ликвидирана. Във всички други страни, членки на еврозоната, има повече от една системни банки, които или са имали значителни проблеми и са ликвидирани, или пък са получили държавна помощ. И всички страни и развити страни, например в английската банкова система, 75% от банкова система беше национализирана 2008 година след фалита на Lehman Brothers. Имаше ситуация във Франция, имаме подобна ситуация в Германия. Така че преминаването към единия надзорен механизъм, по-скоро трябва да се гледа към процес, който се изисква с оглед членството в еврозоната, при променената политика, отколкото механично отминаване на едно
ниво на надзор на друго качествено по-високо. Това не е така. Началото на октомври влезе да така наречения пряк надзор на Европейската централна банка. Вас лично като финансист учуди ли ви това, че в тези пет банки, които ще бъдат пряко надзиравани, не и тази, която на няколко пъти беше оприличавана като проблемна и беше в кавички спасявана? Не. Учуди ме, че хората не разбират регулацията за единния надзор. Като регулацията за един надзор е много ясна. Директен надзор са трите най-големи банки. Е банки, които имат трансгранични групи и дейност. Вие реферирате към приватизационна банка, която имаше недостиг на капитал следствие на негативния стрес тест. Т.е. по българските регулации тя нямаше недостиг на капитал. Няма никаква мистерия в избора на банки, т.е. той е направен точно по правилата. Говорейки за Първа инвестиционна банка и за схемата, грубо казано, линията, която беше за увеличаване на капитала и влизането на държавата там, Министерството на икономиката да е принципал на Българската банка за развитие. Вие обаче като БНБ, като макар и в странична институция, бихте ли ги посъветвали да излучат представител вътре? До момента те не са го направили, въпреки че делът е малък, не е мажоритарен, но все пак. Това е въпрос на принципала. Като финансист, като банкер? Не, както ние не очакваме в дружествата, които ние сме принципал, някой да ни дава съвет как да ги управляваме, така и ние не очакваме, не искаме да даваме на другите съвет. По време на пандемията, какъв удар понесоха банките в България? Първо, по отношение на пандемията и влиянието и върху състоянието на банковата система. Естествено, много бърз спад на икономика, като има във второто тримесечие от минус 10% на тримесечна основа. И какъвто се наблюдава в цяла Европа, неизбежно води до влияние върху качеството на портфелите на банките, тъй като тази криза по природа силово накара много бизнеси да спрат да работят. Във вашия въпрос имплицитно, тъй като правителството чрез банката за развитие анонсира определен обем пакет от мерки, основно гаранции, които банката за развитие даде гаранции на търговските банки, които да кредитират. Това, което се наблюдават, са две неща. Едното е относително бавното усвояване на такъв тип заеми, особено корпоративните, тези за домакинства, индивидуалните, за индивидуални потребители, някакси по-бързо бяха усвоени, се определя от две неща. Едното е на първо място, че в среда на несигурност и икономически шок, проблема за достъп до кредит не е най-големия проблем. Тоест, несигурността пред бизнеса по принцип не ги кара да търсят кредит. И втория, естествено, самия дизайн. Но от гледна точка на риск, търговските банки сами преценяват дали да участват в тези програми или не. Тоест, тези пакети по принцип за насърчаване не водят механично до увеличение на риска, който поемат търговските банки, тъй като никой не ги застава да участват в тези. Така че не мисля, че тези програми са генерирали някакъв риск за банковата. По-скоро риск е от самия икономически шок, който вече в момента е омекотен. А и най-вероятно се предполага, че част от тези мерки ще бъдат продължени. Самите ЕЦБ казват, че е добре да бъдат продължени. Когато има предвид по-скоро политиките на правителствата, в които те създадоха масирани пакети от стимули, основно стимулиране на заетостта, т.е. поддържане на заетост чрез субсидирана заетост. Нейният аргумент е, че ако изведнъж се спре тези политики, вероятно безработица ще нарасне много бързо, там потреблението ще се свие и оттам възможността за възстановяване на икономиката, тъй като при свито потребление естествено икономически растеж. Това е нейният аргумент, че трябва тези мерки да се оттеглят по-плавно. Скептичен ли сте, че може да задържим под двуцифрен спад за икономиката ни? Вие цитирате нашия сценарий от юни. Ние имаме нов сценарий от септември, който дискутирахме минуто на управителния съвет. Ще бъде публикуван тази седмица, мисля. На практика това, което се вижда с всички страни европейски, е, че спада през второто тримесечие не е бил толкова дълбок, колкото се очакваше. В нашия случай, нали, също в България. Особено потреблението в България всъщност спада много малко във второто тримесечие. От това в някаква степен е пъзел, тъй като наистина потреблението спада много, много малко през второто тримесечие, когато хората дори нямаха възможност да излизат на улицата и да пазаруват.
Така че на практика всички икономики и всички големи институции, защото ние ревизираха очакванията си до края на годината, като намалиха спада през тази година, но забавиха възстановяването през следващите години. Т.е. траекторията сме, т.е. по-малък спад през тази година, но по-бавно възстановяването през следващата, като почти за всички страни се вижда тази траектория, че ние бихме се върнали на ниво на брутен вътрешен продукт преди пандемията, едва в средата на 2022 година. Видно е, че няма апетит за масиране и затваряне на икономиките, тъй като се видя от второто тримесечие, те са много скъпи. Вероятно ще се управлява с локални... Добре, по-дълго ще е възстановяването, но пък колко дълго ще очакваме тази година, казахте? Ако журналисти искат да знае, минус 5,5%. Тоест имаме ревизия. Основният ни сценарий през юни беше минус 8,5, сега е минус 5,5. А това, което се случва в Европа с паричната политика, която води Европейската централна банка, пряко влияние върху нас ще има ли? Има ли? Ще очакваме ли? Или... Паричната политика на Европейската централна банка още от кризата 2008 и след 2012, когато Марио Драги каза как ще направим каквото е нужно да спасим еврозоната, е основана на практика на три инструмента. Един е отрицателни лихвени проценти, които минали септември те ги направиха малко по-отрицателно от минус 0,5%, но се счита, че ефективността на тая политика е много изчерпана, т.е. допълнително намаляване на лихвените проценти не води до ползи, до стимулиране на икономиката. Втория голям инструмент, който текущо се експлоатира най-много, е покупка на държавни ценни книжа, което ги дава възможност на правителството да се финансират по-евтино и да финансират дефицитите си по-евтино. И третия е даване на дългосрочна ликвидност на търговските банки, дългосрочна до 3 години, на много облегчени условия, в което да ги стимулират те да кредитират, при условие, че имат търсене на кредит. Това, което се наблюдава след пандемията, е, че на практика същите тези инструменти, т.е. покупките и даването на дългосрочна ликвидност, бяха умножени на практика. В нашия случай няма някакъв директен ефект. В степента, т.е. бихме казали, че има, т.е. ако погледнем емисията, която пласира българското правителство, като сложиме като основа добрите фискални показания на страната, големият успех от гледна точка на голямо търсене на нашите книжа беше съществуващата огромна свръхликвидност, която идва от политиката на Европейската централна банка. Така че това увеличи търсенето на нашите книжа. Тоест ефект има, но не е директен, не е косвен. Да. В следващите минути продължаваме темата с разговор в студиото с банкера и финансист Левон Хампорцумян. Добър вечер! Добър вечер! Това, което чухме и от подуправителя на БНБ, той казва, че новият надзор на ЕЦБ, на банковия ни сектор, не е двоен надзор. Но същото време ни се налага преди да влезем в еврозоната. Защо създаваме усещането, че се нуждаем наистина от двойно презастраховане за надзор? То наистина не е двойно. Представете си БНБ като подизпълнител на тази територия на ЕЦБ. Съвсем така лаически, простичко обяснено. Така че функционално един куп неща ще продължават да се правят от екипите на БНБ, но най-отгоре, разбира се, това става по чапката на Европейската централна банка, която има ангажимента, нали, да управлява еврозоната. Защо обаче се стига до този нов подход, както споменаха и от БНБ, т.е. да се въвежда критерия да сме първо в банковия съюз и едва след това на по-късен етап да влезем в еврозоната. Т.е. еврозоната и страните, членки на еврозоната, се притесняват от нещо? Те се притесняват, вероятно, с основания, защото има, примерно, южноевропейски държави, които доста набързо и не особено подготвени са влезли в еврозоната. Да кажем, с по-силни политически, отколкото икономически аргументи, които във времето са имали показатели, които не са блестящи.
Така че от тази гледна точка те се опитват да се презастраховат. И това не важи само за България, разбира се. Това е за всички нови присъединяващи се към еврозоната ще важи. Освен това, виждате, че са чисто политически в Европейския съюз, пък вишеградски четворки, пък той му харесва, он му харесва. Те казват, вижте кое момчета и момичета. Ние тук сме се събрали в един клуб и това са правилата. И вие по-добре ги изпълнявайте, така както на нас ни харесва. Ние се присъединяваме, не те към нас. Точно така. И от тая гледна точка, може би, малко по-високи изисквания, които ще трябва да се изпълняват. Банковия ни сектор какъв удар понесе? Сериозен или не чак толкова? Адекватен на ситуацията. А спрямо 2008 година? Спрямо на 2008 година той е различен вид криза. Тогава беше криза на финансовата система. Имаше дефицит на ликвидност, дефицит на капитал в банките. Ако ме питате мене, беше по-трудно за управление. Сега, разбира се, ние не знаем колко време ще продължи въздействието на медицинския фактор, който е ковида, нали, пандемията. Втора вълна, трета вълна. Тази вълна дали ще доведе пак до такъв локдаун, както в предишното, когато още не се знаеше и как точно да се лекува. Не, че сега се лекува 100%, но лекарите вече имат много повече възможности и много повече познания за вируса. Ще има ваксина, няма да има ваксина. Така че, може би ще вземе години, няколко години, докато се количествено да се оцени въздействието на тази пандемия, съответно кризата и излизането от нея. Но банките са и финансовата система на света, съответно България, са по-подготвени да участват, да подкрепят този процес на излизане. А как се отразиха антикризисните мерки? Например, мораториума, който беше върху отсрочването на кредитите, по-скоро им помогна и на банките? Или по-скоро сега, когато вече приключи, ще видим ефекта и там? Тези мерки всъщност по отношение на мораториума дават гъвкавост на банките да успеят да разсрочат някакви плащания, без да страдат капиталово от това и регулативно от това. Така че той е въпрос на по-скоро индивидуален подход. Увеличава се гъвкавостта на банките в отношенията с клиентите, но ако един клиент е тръгнал и с COVID, и без COVID да си ходи, нали, да има проблеми, това не би решило проблемите. Да. Всъщност, COVID-а беше като спусък, който ускори един куп проблеми в световните вериги за доставка, световните вериги за търговия, които така или иначе съществуваха, но тяхното развитие ще е да вземе години, докато сега всичко сега се концентрира в няколко месеца. И беше като шок. Но увеличаването на провизиите, които правят банките, което е логично в такава година, притеснително ли е като размер? Който... За сега не е. Но ако това продължи прекалено дълго, но то най-вероятно няма да продължи прекалено дълго, защото света няма да свърши. Банките са, пак искам да кажа, много по-подготвени днеска на базата на опита, който имат от 2008, 2009, 2010. Българската поговорка парен каша духа е абсолютно валидна и така доста простичко обяснява за какво става дума. Чисто регулативно също банките имат възможност да бъдат по-гъвкави спрямо клиентите, но пак казвам, не с цената на някакви безумни проекти, просто клиентите и банките ще трябва един друг да се убеждават, че това, което се прави, има бъдеще и ще бъде вече не само рентабилно, но днеска има един много по-важен фактор като последствие от кризата. Това е устойчивостта на един бизнес на шокове. И не само да отидеме на 10 000 км, защото някой ще ни произведе едно винче с 0,2 евроцента по-евтино. Може и да го направим тук малко по-скъпо, но ще ни е под ръка и ако няма самолети и кораби, ще може да го доставим с
автомобилен транспорт. Добре, благодаря ви за този коментар. Ще имаме и други поводи да разговаряме по темата. От банковия сектор сега се прехвърляме към небанковия, но все пак финансов. Какво се случи с пазара на бързи кредити по време на пандемията? И не само. По-често ли прибягвахме до тегляне на бързи пари и за какво най-често ги харчехме, притиснати от нуждата заради кризата? По тези въпроси, а и други, ще разговаряме с Ивелин Камбуров, който е финансов директор на Кредисимо. Здравейте! Добър вечер на вашите зрители. Добър вечер. Какво се случи при вас в компанията по време на пандемията? Имахте ли ръст на клиентите или точно обратното се забеляза? По-малко хора теглиха бързи кредити. Това, което мога да споделя, е, че в подобна ситуация на икономическа нестабилност и социална несигурност няма как да се очаква да има ръст в подобна дейност. Като цяло в нашата индустрия последните месеци вследствие на COVID-кризата ние отчитаме спад в цялостните обеми на кредитиране, които варират по наша преценка около 30%. Нашата компания, тъй като имаме по-устойчив и онлайн модел, този спад е малко по-нисък и варира между 15% и 18%, така че цялостният спад в сектора, мисля, че е една глобална тенденция, която виждаме и в Европа, и в другите големи страни. Тя се дължи като цяло и предимно от по-свитото потребление в икономиката. Хората в ситуация на извънредно положение бяха затворени. Тяхното потребление и начин на харчене на семейния месечен бюджет беше променен съответно. Пътуванията в чужбина бяха ограничени. А успявахте ли вие да отсрочите задълженията на вашите клиенти, така както направиха и банките всъщност? Да, в интерес на истината, ние бяхме първата компания в небанковия сектор, която протегна ръка към своите клиенти. Макар да не бяхме задължени, предложихме такава кампания на своите клиенти, а именно всички, които са засегнати в някаква форма от COVID, да имат възможност да поемат глътка въздух и да разсрочат своите задължения. А какви най-често разсрочвахте и за колко време? Като цяло всички, които подадоха сигнал за подобна заявка, бяха разгледани. Няма конкретен тип кредити, които бяха с приоритет пред другите. Над 95% от всички, които се обърнаха към нас, имаха основателна причина за това и бяха редовни платци преди това, бяха разгледани и съответно одобрени за подобен тип. Това, което с течение на месеци и време от гледна точка на днешна дата за нас е позитивно в резултат на тази кампания, че нашите потребители оцениха това и към момента те видяха, че опитахме да влезем в тяхното положение, да им подадем ръка и към днешна дата голяма част от тези преструктурирани и отсрочени задължения вече се плащат нормално, което е една висока оценка за нас. Тоест към момента се нормализира ситуацията, е нормализирана и при вас? Към момента, последните няколко месеца, ситуацията започва да се нормализира. Разбира се, изоставаме спрямо това, което сме се развивали предишни години, но това е напълно нормално. А за какво най-често по време на пандемията и през летните месеци сега, след нея, след локдауна така наречен, хората все пак прибягваха и теглеха бързи средства? Това, което читаме ние като статистика, е не до толкова променено, с изключение на един или два типа раздела, които са свързани с пътуване в чужбина и купуване на луксозни стоки, на по-импулсивни продукти, покупки. Това са неща, които спаднаха през изминалите месеци, но потреблението на финансиране се задържа сравнително стабилно по отношение на рефинансиране на задължения, ремонти, покупки за стоки за бита, стоки от първа необходимост. А по-големи суми ли тегляха хората спрямо предишния ви опит и предишните години или в това нямаше разлика? Не, по-скоро нашите наблюдения са, че средните суми на заявките за кредит останаха сравнително непроменени, т.е. тенденцията не е към по-високи суми или по-различни периоди. А какви са долу-горе средните суми и средния период? Долу-горе какъв е средния ви клиент?
Средният ни клиент търси финансиране за около 1500 лева и то варира между 6, 8, 12 месеца, като нашите клиенти поради модела, който имаме, са предимно финансово грамотни, интелигентни хора, които са нати с технологиите и това дава възможност те да сравняват, да гледат различни оферти и да предпочитат услуга като нашата, която е изключително бърза, сигурна и в настоящата ситуация изключително здравословна, тъй като няма контакт с различни хора, посещения на публични места и реално средства. Един въпрос, понеже сме на финала на разговора, с оглед това, че има огромна несигурност и не се знае дали не ни очаква и втора вълна на COVID, планирате ли промяна на лихвите при вас? Реално при нас лихвите са пряко следствие от рисковия профил на клиента и те вървят на фона на това какъв риск поемаме ние. Реално предоставяме индивидуални решения за повечето клиенти. Но понеже и рисковите ще се вдигат с оглед несигурността, аз от тази гледна точка ви питам. Ами по-скоро подходът е към индивидуално към клиента и неговия рисков профил. Метода, по който скорираме, дават много ясна преценка колко рисков би бил един клиент и експозицията, която търси и съответно доходността, която ще има по този кредит, обвързана точно с този негов рисков профил. Благодаря ви много, Ивелин Камбуров. Благодаря ви за това участие в предаването. А накрая, както чухте, БНБ прогнозира спад на икономиката от 5,5%. Това е почти двойно над сега заложения спад, което е със сигурност потвърждение, че едва ли ще се разминем тази година без още една актуализация на бюджета. Остава пък и тези дни да видим макрорамката от страна на Финансовото министерство, за да се ориентираме и за бюджета до година. Пишете ни във Facebook страницата, коментирайте, критикувайте, предлагайте. Хубава и спокойна вечер!